Представлението «Глупаци» от Нил Саймън се играе за втори път пред хасковската публика. Тази вечер обаче това е премиерна постановка за най-новите попълнения актьори от театралната школа Арлекин към читалище Заря. «Глупаци» е една комедия от американски автор Нил Саймън, която те кара да се замислиш дали тези персонажи, тези хора не се срещат и в наши дни, в наше време. Постъпките, които правят, мислите, които мислят и дори изстрелват на сцената, се оказват доста често и в реалния живот. Димитър вече една година е част от театралната школа на Румяна Георгиева. В момента учи в природо-математическата гимназия академик Боян Петканчин и обмисля да стане ветеринарен лекар. Актьорското майсторство също го влече. Ето, занеси на аптекаря, избери си нещо, което ти харесва и го вземай три пъти дневно с малко вода. Довиждане, сър! А колко ти дължи? Нищо! Ако някога ме взема студент по медицина, можеш да ми платиш нещо малко. Актьорското майсторство ми е любов, като страст, така да го наречем един вид. И да, за това се записва школата. Един ден, нали, ако не стане ветеринар от мене, поне се надявам един комедиен актьор, най-вече комедиант. Следващата премиера на младите актьори е на 27 юли от 18 часа и 30 минути отново на сцената на читалище Заря. Те ще представят постановката «Хлапачката от 13-ти етаж», с която ще спуснат завесите на тазгодишния театрален сезон.